Защо си гол? Нали плуваме? Вие с Бельо ли сте? Да, може да има хищник осенурки. Аз останах с Бельо, за да не се вкисне някой. Нали идеята беше да бъдем диви и свободни? Да, но... Аз сме стари и смотани. Младият дъх щеше да ги свали без да мисли. Едно време. Но днес е друго време, нали? Не е нужно. Стига. Хайде. Видя ли какво направи? Изкара дък от Бельото му. Какво толкова? Но стойте на разстояние. Не искам въпросът с размера да съсипе приятелството ни. И аз изстрелвам. Прилита над теб. Давай. Хайде, де. Добре. Ще се съблека със своите гей приятели. Но ако някой от тях ми гледа зеленчуците, ще го убия. Господа, доброто старо време. Хайде, деца, хайде! О, не. Който е последен, вони на Чичо Еди. О, не може да бъде. Дано нямате нищо против, но бусът ни е пренаселен. Малко нагоре по каньона има друг доста по-плитък вир за деца. Моите деца обичат да се гмуркат. Марки, покажи как се гмуркаш. Не, Направи така с ръце и той ще скочи. не го прави. Не е разумно. О, здравейте! Обичате ли картофена салата? Имаме много. Най-добре е да си я хапнете някъде там. Има по-малко мравки и змии. Децата идват. Не идвайте тук. Предупреждавам ви. Има раци с големи щипки. Раци? Ще се пробвам да хвана. Нави сега. Търси раци. Ще намери поне два. Къде? Марки? Купър? Ева? Излизайте, ще си намерим друго място. Защо, Хю? Тук е толкова... О, Боже! Аз бях против. Излизайте веднага. Деца, чухте го? Так му влязохме. Излез от проклетата вода. Бягай! Що за ненормалници? Хайде. На баш, че салатата й е страхотна.